Междувременно дойде и друга капачка, която искам да споделя с вас. Това е именно такава с сламка, която позволява да се пие без да се дига шишето. Това е опаковката. Две сламки. И самата капачка. Хубавото е на нея, че се отваря така, без да се пипа тук, където слагате устата, и се затваря по същия начин. Докато при тази спортната винаги пипате или с зъби, или си чупите зъбите, или с ръка пипате така, което е малко гадно. А при тази няма да има този проблем, защото се отваря, пиете и затваряте. Има хубава пъпчица тук специално за да не ви се отваря муштука, уплътнение. Това е гума, която се вади за по-лесно миене. Тук вътре как е. Брандирано е с логото на марката и се слага по същия начин. Сламките, просто сламки, които слагаме тук. Подрязваме според дължината на шишето. Мисля, че ще стане и без да. Ето. Не е нужно да се подрязва, защото директно си стана. Дължината е предвидена за, това е 24 унции или 709 мл бутилка. Надпис. Тече ли? Не тече, защото и тук общо взето сламката е на дъното. За сметка на това другата тече. Ето и хубавото е, че в случая аз сламка няма да ползвам. Аз ще ползвам капачката без сламката. Ето така. И си тече. Спокойно си тече без сламка. Което е важно за мен. А и тази спортната тече при накланяне. Ще демонстрирам. Ето. Това е затворено. Капачката е затворена, както виждате добре. И си тече. Докато при тази новата няма да има този проблем. А и по-удобно за пиене, според мен, и за носене. Това от мен. Праскайте палеца нагоре и до скоро.